Така и не знам как като хората започвам видеоклип. Паста! Последен фит чек. По-скоро багаж чек. Оставям само на котката и тя си хапне и ще можах да го изкарам, така че направо от консервата ще яде. Молята на майка, как е цъфнала. Много хубаво. И потегляме за Търново утро. Накрая излязох от София. Има доста трафик. И гледките обаче са много хубави. Значи лека по лека. Без никъде не бързам. Се наслаждавам на пролетта по магистрала Хемус. Където и има естествено. Ето го има багаж. Вече силно се топи снега там. Още не сме стигнали първия тунел и вече са задръстане. Задръстваме, колена хапна. Някак си минах прохода Витиня днеска. Спрях да заредя на Shell. Няма да коментирам цената на дизела. Евро 83. Но успях да заредя точно 42 евро. Така че това е постижение. Тук има две села, Леденика и Бушево, и ако имате път тук и ви се ходи някъде на интересно място, всъщност не знам колко е интересно, но сме ходили с подарите там. Село Бушево е единственото място, където може да видите диви кактуси в България. Има го в Google Maps дивите кактуси на село Бушево. В село Леденика има много интересна хубава не крепост, но е от османско време станала много интересна. За жалост изоставена. На времето мисля, че е било музей и може да се влезе. И е една много висока правоъгълна постройка. Казва се кулата, даже мисля, че кулата на село Леденика даже би трябвало от пътя да се вижда. Няма да ви показвам сега. Но това са две интересни локации, които са буквално до пътя и са от Велико Търново на 10 на минути. Даже и толкова може би няма. Съседни села, готини са. Мога да, ако няколко му е интересно, препоръчвам. Мерси. Днеска са маунтинбайкерите. Навсякъде са пълно с скални колела. Ево. Реших да си взема тениска, като обичайница на тази юбилейната за миналата година 10 годишната.
свежа. Много яка. Абе, дали трябваше да взимам мелка? Направо е така. Трябва да взема хикселка. Нищо. Абе, така е добре. Влязох в Царевец. Най-накрая мога да го разгледам спокойно. Утре от тук сутринта е рано. Ще бягаме. От Търново. Църквата. Нямаше как да мине по стълбите. Ще ми скатериха. Патриаршката църква беше феноменална. Аз такова нещо не съм виждал, наистина. Мисъл. Днеска тук събрахме се с Мишо. Утре той ще ми е пейсър и аз съм му пейсър. Което прави общо един пейсър. Общо, да, защото може би, защото имаме половин мозък всеки един от нас. И утре Мишо ще бяга първата си утра. На практика да. На практика. Дружба. Малко е студено вече. И така. Нали? Как се чувстваш пред Търново утре? Трети старт на Търново. За първи път на тази дистанция. Прогнозите са не много добри за времето. А за представянето има един начин да разберем. Абе, виждал съм на 10 км времената съм по-добри от моите, така че ще го избутаме. Да, значи 50, като 5 пъти 10 км и после... Ма не, я ги бягам, разсъди, я ги бяга, ти утре с тия бари, няма ги бягаш. Като ни си ходих, ще ходим, това е... Аз съм дошъл, не съм дошъл да гоним време или постижение или тако. Аз съм го завършил, искам тук да помогна с Мишо, да се видим, да си лафим и да сме живи, здраве. И така. Tomorrow for sure. Добро утро. Мирам се буквално на старта. Сега го минах. Ще правя Търново утре с кола. Има един час до старта. Аз съм се облякал, защото е леко студено. С кити панталонките. Няма бягам с тях. Ще ни стане много топло, но са много удобни. Мале, вчера хубаво си пътувах с тях. Чувствам се много добре, спах прекрасно. За първи път ползвах тия лепенките на Allsway. Принципно не ги харесвам, защото предпочитам, не знам, як си ми идват прекалено като enhancement. В смисъл, аз наистина вярвам, че да помагаш дишането е добре, но не мисля, че трябва да се подпомага с някакви такива средства. Не знам, имам някакво такова усещане просто и... но реших да ги пробвам, защото в комплект имаше 3, викам ще го пробвам за сън. Примерно за спорт не бих го ползвал, защото искам да се тялото ми само да може да диша, нали, не да му се подпомага. Не знам дали това по някакъв начин пречи. Сигурност, нали, изглежда като да помага, но не знам дали по този начин не се... много е рано да се сещам с думи. Оттъпкват
или не мога след думата, както и да потискат развитието на по-доброто дишане. Човек, това е все едно да ползваш помощни колела на колелото и после като ги махнеш да не можеш да караш. Малко по-екстремна аналогия, но нещо такова. Да спах много добре, наистина се усещаш как повече ти приема носа. Снувах, че съм спал 5 дена, при което първата ми мисъл беше: мале, аз съм на работа, как 5 дена няма да спа? И звъня на шефката и тя е като: да, имаш да си отработиш тук един ден. И аз съм като: чакай, един ден ли? И там почва да ми се размива си съня, но от 5 дена само сън трябва да работя само един. И се чудех: ти в хостел, що на мен се събудиха? Те не виждаш ли, че там 5 дена лежи някакъв, може съм мъртъв? Как ти да е? Лека по лека. Как се чувстваш, Мишо? Много добре. Запълзи ентусиазма, защото Скоро няма да бъде. Скоро няма да започне. Газ! Минута и 5 секунди много победа, замете Ще ти покажам да ни еволюционния профил. От нас всякът ми отстои на кръка, не мога да виждам. Много лоша идея. Миш, сигурно съм, че никога не си идвал тук, като човек живял във Велико Търново от целия си живот. Пленяващо е. Баба ми беше тук, брат. Пленяващо, особено за Балдуин. Представи си тук опрям червен килим и ти с костюмите и стопчета минаваш. Вие така ли бяхте на бал? Моя бал беше. Това е много яко. Нашия беше на народния, ама това е по-добро. Бирички на народен. Его Бълглин е там. Вчера ходих да видя кулата му. Добре беше. Просторно му е било. Jako trenira hobi spinning i rano. Оп. Може ли ни? Тук няма шанс. Както гледам да не вземе верно да завали. Още. 15 ли? Опа. Не се движиш. И на мене. Някаква супер позиция. Хем се движиш, хем не се движиш. Хем пулса е 170, хем 50-0. Много сме на бягане. Мишо е много доволен. Двете му любими неща: катеране и после бягане. Не е лесно. Излязохме на Кайзеровия път.
Как е, Мишо? До тук е файно. Ай, още малко е тук, Мишо. Ей, лекичко бягаме. За 50 км. Имаш по-добър пейс, мен с 10 км стига ми са прави. Гледай, тук се прави на бухта. Да, всичко отлично, хора. Аз в момента да. Лекичко. Къв 5, хайде 7 пейс бягаме. Лекичко. Мишо почва с химията. Ще правим трани. Аз ще намерим трети, който да е без химия. И аз полухимия. Да видим кой ще прави най-добре. Да правим бягане в парк. Свински тръс. А? Свински тръс. Свински тръс. Его Лясковец. Има един мега проект. Особения Великотърново горно Оряховица и Лясковец. И се казва Търголяс. Търголяс? Да. Да, бе. И ще е по-голямо от София. Да, по-голямо от София и между тях какво? Ще го строим индустриални зони, бизнес паркове. Между другото, Велико Търново е наистина готин град. Гледай какво става тук. Демм! Демм са! Аз не съм на Балканяда. И гледай какво спускане. Не си мисля, че трябва да ми гърна от коленете. Няма ще гърна. Ево малко Мишо. Как пуска? Като тигър. Като котка съм. Мяу. Ето ме и мен. Аз пускам по-близо като глиган. Като диво прасе. Тук имате ли диви прасета в тази част? Опа. Леко така. Леко небрежно. Обаян. Ай след този свой почваме да бягаме. Обсъждаха на групата за бягане да слагат трибуни на части от трасето. Да могат хората да гледат как хората бягат. Това не ти е Формула 1, е. Да. С обиколки и тъпа. По-скоро като на рали. Да. Стигнахме пункт 1. И така. Не знам, кава ли шоколад? Ти ще ядеш, ти нали имаш зоб? Расти. Опа! Чакай, че се пребия! Мишо току-що размина Дани Иванов. Това беше цел номер 1. Добре. О! Ух, как се шивах! О! Мале, как си ударих кръка, истина. Изритах го се едно ритъм топка за гол на Шампионска лига. Това е много странно. Това между другото, знаеш, че има някои хора, които като са свидетели на някаква много силна травма, примерно някой човек го убият пред тях, те започват да се смеят. Това е... Тук виждате един търновски бегач, който бяга по изключително сухата търновска пътека на Търново утре. Е това. Тук ще подам оплакване до майката Кал. Всичко. Сирене, кашкавал, О, тук има и сирене. водичка, млечки, кока-кола. Ево, пункт Д. Колко часа? 3:23. Здравейте!
Еха. Яко, о, тук май ще ми фотографират. Минаваме точно Арбанаси и ни липсва джипа на Red Bull с музиката. Пенсионира ли се го нещо? Ще падне шапката. Пак! С тия гелчета! Стига си хвърляхте гелчетата по пътя. Тия не са ли рециклират? Аз вие дали се рециклират. Аз мисля, че не се. Чувал съм за по-трана след се рециклира такава пликчета, че повече набила на минимарти на тия вериги с някаква по-трана съдето. Не се рециклира, ама се разгражда една идея по-бързо, се накъса и не е толкова опасно. Черта! Там трябва да има тунел до медицина. Не спряха! Тук някой е пил Carb Boost Max. Мога да викате чистачката. Тук ще ми свърши джоба. Ще трябва да си завирам погащите. Между другото, поне съм с планинарските, защото са много удобни. Аз много обичам да си бягам с тях. Тук не се протриват. И имат много джобчета. Защо не си ги слагам направо в джоба, верно аз? Ще си ги слагам по това. Супер бързо минах през пункт, даже Мишо не споя. Катерим. Защото може би ще изтържаме котова. Ама, какво се прави са? Се чувствам, че се движихме доста добре. Не знам. Не е странно така. Хайде. Тискаме са. Може па и да ни пуснат, защото все пак 100% ще финишираме под 10 часа. Къде е тук нагоре? Шмичка? Тук преди съм се след катофа, ама момчета тук са добри, ще ни пуснат. Аре, сега ще го... Ще следва да му. Мишо, айде! Ще ни пуснат! Ако се усмихнеш, хубаво! Пуснаха ни, ще караме лека по лека. Така да не е лека по лека, ще натиснем. А? Еми сега тук след спускането. Те ли го сметнаха? Това горна ли трябва да е? Тук тясно е лясковец. Мишо се бори с крампите. Какво правиш? Какво правиш? Какво правиш? Виж ще ходи. Мъничек. Минахме последния пункт. След това го затвориха. Предаваме директно от последното място. Да, ние сме метлата. Здравейте. Ако се чуете как изглежда метлата, тя е двойна. Косата ми е като метла. Да. Така че аз буквално съм метлата. Не бързаме с никъде. Даже им казахме, че мога да съберем някоя маркировка пътя. Си метлата. Виждате хората. Викат, вие ли си последен? Да. Ай, дайте ли пратните. Радват се да те видят хората. Много бягаме с помощта на Google Региена. Без да имаш вътрешния, най-трудният път намираш. Живота преглъщаш като четвърта клин. Сега думи ще ти метна бомба, всеки може да се продаде за 200 донга. Ако няма да помагаш, то поне се дъхни, че имам някакви години преди да легна в гроба.
Его последния боер, его е там. Не ли е това? Колко хубав жълт кантарион. Само любов за Васко. А започваш да крещиш тогава, нека бъде светлина. Да. Айде, Велико Търново! Иу! Айде, тук си на хоумграунд. Айде, сега обратно по съмите. Примишам. Хоп! Готов ли си миш за финал? Финиширане със стил. Колко букути събрах? Това ми е телефона, не е букук. Ама ти събира букут по пътя ли? Скучно ми беше само. Страшно много. Аз скучно ти беше. Защото чаках с него сме се. Браво, момчетата, почти 30 раси. Как бе? Викаме и да съберем маркировката, ама не ни дава. Да ви спестим малко това, Това съм ги сконсумирал. Имам още. Браво на вас, момчета, ева. Еми да спра да си мятат гелчетата. Да, това е следващата година трябва да бъде написано. Само банани сме фърляли. Само банани. За къде бързаш? Аз съм сигурен, че тия деца са първи не си хвърлят. Имам изчанта, ама няма го вас. Его финала. Събраха момчетата. Опа! Няма за къде ни чакат. Това беше. Завършихме като хората последни. Така че не се притеснявате да записвате Търново утре. Много яки медалчета. Мале, телефона! Много ти благодаря! Ей, златен си! Много ти благодаря! Мали! Ние сме плети вода в боя, да има. Най-големия. Ей, трябва да се изкъпя. Идеално. Айде. Да. Как се чувстваш, Мишо? Чувството да си последен. Виж колко блоги хора. Да, като кралец, като първи се отнасяха с нас. Като си ботам 20, ботам 30, никой не го е без за тебе. Да, смисъл ти си някакъв от тия, дет завършват бавно. Ама като завършиш най-бавно... Ти си последен не само на твоята дистанция, ти си последен на всичките дистанции. Хората тръгват. Да. Ти идваш, ще появяваш. Те са събрали вече и само чакат за да приберат наистина панаира. Ние сме най-очакваните хора, човек. Никой не му пука кой е завършил първи. Да, смисъл и така. Някой, който е гледал това мъчение за гледане, му е харесало. Обичайте се, следите пътя и нещо ще кажеш. Лайк, share, subscribe. Чак шер не дейте, ама може, ако някой е такова.